Аз вярвам, че някои от тук децата един ден ще бъдат служители. Амин. Вярвам, че някои от момичетата ще станат хвалителки и пророци. Амин. Това е бъдещето на църквата и ние всякога трябва да се молиме за тях. Крадецът идва за да открадне, да заколи и да погуби. А Христос дойде за да ни даде живот. Сатана иска да разруши децата ни по този начин, да разруши нашата вяра. Нека да се молиме, да извикаме кръвта на агнето върху тях. Нека да се молиме силата на Святия Дух да бъде върху тях. Кръвта Христова да не допуска проклятия, болести и немощи. Имаме един пастор готов с вратовръзка. Алелуя! Бог да го благослови. Ние ще се молиме. Искам тази вечер да дам привилегията на едно дете да се моли. Това дете, което Бог се прослави петък в живота му и това е благо. Може би Сатана искаше да разруши устата му, но аз вярвам, че Бог има план с всеки един от тези деца. Аз вярвам, че милостта на Господа трае до века. Знаете ли какво ще ви помоля? Ще ви помоля просто да насочите ръцете си. Седете и само си насочете ръцете към тях, а Благо ще дойде отпред да се моли за всички деца. Моли се за всички деца, насочи ти ръцете си към тях. Аз ще помоля всички деца да си затворите очите и да се молите с Благо заедно. Господи, умолявам те, татко, ти дай на нашите родители сили, татко, и пази нас, децата, татко, от всички нас, татко. Татко, благослови всички един от нас, татко, където сме днес на църквата, татко. Умолявам те, дай им да живеят с тебе, татко, до векове, татко. Умолявам те за всички момчета и момчета, благослови ги, татко. Дай им всичко, татко, каквото искат. Нека един ден, като пораснат, да стават пастори, хвалители, татко. Нека да стават още по-големи и те да ти издигат нагоре, татко, защото ти си наша голем цар, татко. Няма никой като тебе, татко. Защото ти ни даваш всичко, татко, ти ни даваш храната, ти ни даваш водата, ти ни даваш дори слънцето, за да може ние да сме благодарни на тебе, татко. Ти ни даваш всичко, татко, каквото и не искаме. Благодариме ти за всички родители, татко. Благослови всички родители на децата, татко, и на мъжете, татко. Благослови ги, татко, благослови малките деца, напри ги кротки, татко, за да може те да не ги правят дявола по-лоши и по-лоши, татко. Нека напри ги, татко, нека те да са по-добри, татко, и нека те винаги да ти служат, татко, с радост и мир, татко. Амин. Халелуя! Аз вярвам, че това е бъдещето на църквата и вярвам, че Господ ще ги пази. А сега нека с благодат и мир учителките да ги вземат. Има ли учителки?